Здравейте хора и добре дошли в ново видео, в което ще гледаме концерта на Travis Scott във Fortnite. Концертът беше наистина много добър, така че ако и вас ви скефи, ударете един лайк на видеото и се абонирате за канала с камбанка, ако още не сте го направили. Останете до края на видеото, за да чуете и нашето мнение относно концерта, а сега приятно гледане. Beginning soon. И за това ли чакахме? За да не излезе Beginning Soon. Окей, окей. А, what? Омага? Оле, оле. Верно, верно. Това ще се... Виж ли дясно? Да, гледам. Гледайте дясно, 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 дясно. Давай, гледам го. Леле, мале. Това сега ще се разбие ли, какво? Да, ще влезе и тук в средата някак. Леле, това е мега яко, брат. Ама екрана много ме кефи обаче. Ара бе, това няма ли се разбива вече? Чакай бе. Моля виж какво. Човек, това е бати акото. Това е супер годиното. Леле, това колко е голямо същност. Нали? Sun is down, freezing cold. That's how we already know. When it's here, my dog will probably call Louis Bell. That's just all he know, he don't know nothing else. I tried to show him. Yep. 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 Callin' on you with the pick and roll. What? Lele. Това толкова далече ми стреля, че не мога чу. Ще стане шот! Я съм много далече. What? Аз хоря пензажа. Ако са пред Travis Scott? Аз хоря пензажа. Майко, как готино! Бате, холи. Това е брат якото. Holy shit! Това е бан тякото. То се телепортира, момчета. Нали? Аз се върнах тука. Човек, това е баси готиното! Hit my essays, I need the boom. About to turn this function in the bottom. Told her I've been, you coming too. In the 305, treat me like I'm Uncle Luke. Had to slap the top off, it's just a roof. She said, where we going? Леле, то как обикаля около мапа, обаче. We ain't even make it to the room. She thought it was an option, it's just a boom. Now I gotta open, it's just a goon. Ама той гледа право към мене, бе, брат. Или поне на моят екран беше така. Леле. Къде отиде то, бе? А, ето го. Ето, фак. А, да, гори! Какво се случва? А, what? Кво е това влакче? Хора, това... what? I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around, when you throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, 713. Lele, bro. Човек, кога е годино. Аз помена целия. А, опрес. She fall through plenty, her and all her guineas. Yeah, we at the top floor, right there off Duini. Yeah, oh no, I can't f*** with y'all. Yeah,
squad, I cannot do no wrong. Yeah, sauce been in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Какво стана? Под вода сме. Буме! Астром човека. Скултрупер? Да! Ала, това е верно скултрупер, бе? Леле. След два. Какво се случва? Всичко е под вода. Бате, това е много яко между другото. Не ми кажеш, че върви старата карта, човек! Не ми казвай! Майко, това ако стане! Сизън 3 карта искам, човек. Искам да върви сизън 1 карта, майко, колко ми... 3 сизън 3. Какво става? Човек, супер готиното е. О, холи шит! О, какво става? Какво се случва, аз падам? Накъде падам? Вече не падам. Пак падам. Леле! Мале, колко съм бърз. Как съм бърз, човек? Леле. Чакай. Къде съм? Къде съм? А, ето. Ай, сизън едно карта. Този човек ме обърна. А, къде съм? Връщай се в старата карта. Бате, не. Май, това е сизън. Оле, да. А, не, ти някаква стара карта. Ето ти е пълно високо, на мен ми дава. Няма как. Ви тук е готино. Чисто и са старите пълни на старата карта. Отиваме към рая, момчета. Отиваме, верно. А, Уейлинг Худс видя. Къде ба? Аз съм в Астрова, дали? Пате, това е един от най-яките евенти. Това е най-яки евент от Fortnite, честно. Това е най-яки евент. Виж долу карта. Виж ме, да. Омагъв, човек. И те се чупи. Я, къде е? Къде е картата? Какво стана? Друг нека бих. Майко! Дай! Газ към старата карта! Газ, вярваме старата карта! Газ! Виждам рифт! Яс! Нали? Бял ми е екрана, нищо не виждам. Доста разочароващ. Ами, мисля, че това е един от най-хубавите евенти на Fortnite. Буквално давам 9 от 10. 9 от 10, защото не ни върна на старата карта. Оставаше само това да се случи. Вашата оценка каква е, момчета? Кажете си вашата оценка, искам да знам. 9 от 10. Борка? И аз 9 от 10. Не знам, аз може би 8, защото края много интересно. Да. Еми добре хора, това ще е от видеото. Използвайте код BurgerMurderBG в item shop-а и се абонирайте за каналите ни на тримата. Чао и до следващия път. I put some bands in it, they some vegetables. Why your bitch think she need some breath mints? Hot boy drinking, need refreshments. Check my ring bling, ruby ring fling, yeah. Sipping on the Henny, got me thinking way too much on you. Gotta switch the train of thought, so I'll be thinking.